шия. Казваш си какъв дългун, гума ли да го изтрия, изреждам пред превара, къска гоненица гара. Гаданка, вчера зърна сред гората, бяла гиздава мома, тя отгоре на главата бе нахупила чалма. Що е то? Хъба! Една черта на нея, още три и още две най-мънички под нея. Чертите, ако дразнеш, но така, като да се свършат всички, ще получиш кибрите на кутийка на крака. Така пък нова буква ще научиш. Дъв, дърво и диви сладки, думички са много кратки, но във всички се повтаря буквичка една. Можете ли я позна? Буквичката Д. Ето идва ред на Е. ФЛХ звучи добре. Тук слага дядо Коледа турбата с подаръци любими за децата. Катанка, минавам за нощ на зърната, на дядо Коледа тегля шината. През зимата слага хранилки за мен, защото съм благороден Елен. Приказлива и за смяна, аз съм жаба жаборана. Гатъл, източа ли врата си брат, той става стълб за телеграф. Какъв ти стълб за телеграф? Наричам се жираф. Започват с мен безброй звездички и разпръсквам аз искри, но приличам виждат всички, точно на числото 3. Гатанка, животинче съм и криво, дълго е страхливо. Зеле сладко аз обичам, с козумче се оближам. Как се аз наричам? Заече! Искам да играя и да пея, искам да се уча и се смея. Всички първи думи и започват, буквата е само чертички. Хванат я една за друга като три сестрички. С три чертички в началото още сме. Едната изправяме, следва и втората. Но после внимаваме, че следва и хората. Думи с И, Миха, Три, Ива, име и игри. Тейка, сте чепче като запетайка. Намедай и туфлетарко и името ми и кратко. Сладъргът Гъвка. Ако буква Ж се свие, ако крак с очица скрие, как ли? Ей така тогава буква К пред тека става. Мамка пръстра безстълушка, най-добрата моя душка. Усмям, а говори тя, че да ти отвори, що е? Книжка! Мъничко съм хубавелче, на кръчето с четел.